Слава да бъде на Господа. Днеска темата, в която ще говорим, това е: ние не виждаме Бога, но Бог вижда нас. Това е така наистина. И някой ще каже друг: много пъти ми казва, къде е Бог? Покажи ми Бога и тогава ще увярвам. Обаче Словото Божие казва, че повярвай и ще видиш Божията слава. А що се отнася до вярващи, самия апостол Павел казва така в Ефесяни: дано Бог да отвори очите за светови, да го познаете. Значи сега в този свят нещата, които са около нас, ги приемем с виждане, както Тома каза, докато не пипна, докато вие няма вера. Много пъти хората така се раздават. Обаче Словото Божие ще сега първо ще прочетем. Ефесяни 1 глава, 19. Дано Бог нашия Господ Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да познаете и да посвети очите сърцето ви и да познаете каква е надежда, към която е призовала, кое е богатството между светиите на славното от Него благовестие и колко е превъзходно великата славата му към нас, вярващите сила, която е според действията на могъщата Негова мощ, с която подейства Христа, като възкреси от мъртвите и го сложи да седне от дясната уста в небесата. И тук по-скрено да се стигна 18 стих. И да просвети очи на сърцето ви. Значи виждам, че просветението става от Бога. Човек може да търси Бога и в момента, когато наистина Бог дойде в неговия живот и му показва кой е Исус, наистина всичко това, което Бог му разкрива, себе си, че това е истина. Знаете, самия апостол Павел беше гонител на църквата до момента, в който усеща Господ. И когато ослепя за този свят, тогава провидя, разбрачи се, този, който гони, именно Господ, който каза, че вярва. Сега, как може, така и сега има един въпрос, как може невидимия Бог да бъде видян си и днес хората, защото това е много интересно. Много хора казват си, докато не пипна, няма да повярвам. И наистина, а Бог е направил така, че той да бъде приет с вяра, не с виждане. Последно в Евреи 11 глава, 27 стих, се говори за Моисей. С вяра напусна Египет, без се бои от царския гняв. Знаете, Моисей как напусна тогава, помните? Моисей беше при фараон, дъщеря, там прасна. Видим, когато един египтян работеше един евреин, той отиде го уби Египтяна. И когато на другия двама евреи спориха, той отиде да ги разтарава и тогава му казах: нас ще убиеш. И тогава наистина се разчу. И той избяга от тогава, от там, където ти беше, от Бреса. Но Словото Божие каза така: без да бъде царския гняв, защото се задържа като един, който вижда невидимия. Един, който вижда невидимия. Малко ще говорим точно. Имаше в Словото Божие там моменти, в които Моисей имаше наистина общение с Господа, наистина даже се изкуши и каза: Боже, покажи ми да видим славата си. И тогава беше видим какво се случи. Но нещо, което е важно като акцент, че Бог е невидим, но той вижда всичко и нищо не става без вълнотелен контрол. Така че никой не може да прави, ще каже: Бог няма да ме види днеска. Не, ще е видимо пред него. Но в Деяния 17-27 Словото Божие каза така: защото в него живеем, две си съществуваме. В него, значи той Бог е навсякъде и самите хора са в него. Как го разберем? Значи Бог е навсякъде, няма как да го обрисувам. Обаче, това, че ние сме в него, това все още не говори нищо. Това, че всеки един човек има възможност да го приеме и да го отвърне. За жалост, наистина много хора така живеят с виждане и как не. Ако има Бог, ще стане това или онова. И наистина, това, което ги мотивира да живеят на тази земя, има това, което имат, което притежават. Много хора казват: я ще пи, но си нарек, това остава за тебе. Друго няма. Обаче Словото Божие, сам Бог, когато каза за себе си, когато беше самарянката, и тогава те казаха: ние вярваме там в... Те казаха това, което вярва в религията. А Исус каза така: но иначе аз и сега, когато истинските поклонници ще поклонят на Отца с дух и истина, защото такива искат да бъдат Отец поклонници му. Бог е дух
И някои се покланят, дух истина ще се покланят. Тук аз казвам, Бог е дух. Това, че понякога казвам, Бог е дух, едва не, хората мисля, че едва не Бог е вятър. Не, Бог не е вятър. Бог е дух, но той в момента си човек на тази земя, няма как да говорим, това е съвсем друго измерение. И самия апостол Павел даже вземе такова духа. Има и сега в Коринтяни, 13 глава каза така. Защото сега виждаме нещата неясно, като прогидоло. А тогава ще говорим лице в лице. Сега познавам участие, а тогава ще познаем напълно, както се бил напълно познат. Значи, на тази земя трябва да приемем това, което Бог е направил, това, което Бог не разкрива. Това е достатъчно и това не стига. Няма да търсим повече това, което е необходимо. По-скоро трябва да вървим с вяра в Господа и да вършим Неговата воля, а не просто да съживяваме. Искам да знам, понякога хората, чувъркайки отивайки на нещата, които са разкрити, и се грешават. Сега, как има един въпрос, ако мога да така. Откъде да бъдем уверени, че Бог не вижда сега нещо, къде защото този свят не си може да казва, ако има Бог, ще не спрят това или на това, ще не спрят войните, ще не спрят катастрофите. Да, много въпроси има. Обаче за всичко това, което виждаме, е виновен греха и грехопадението, всичко тръгва оттам. И се очи, че в Словото Божие, относно това, че Бог е навсякъде, казва така. Псалми се казва много интересно, да казва така. Ти си пред мене и зад мене. И положи си върху мене ръката си. Това знание е причина за мене. Високо е, не мога да остина. Къде мога да отида от Твоя дух? Знаете, преди бяхме говорили за Йоанна, дето се опита да бяга. Няма къде да бягаш Бога. Така и днес. Ако да бягаш на Бога, и не разсенеш пред Него. И хубаво е човек на тази земя, когато Бог посещава, да го приеме, отколкото до време, когато да ти при Него и Бог да каже, не те познавам. И казва така, ако излезе на небето, ти си там. Ако гледа на пада, ето ти си там. Ако взема крилата на зората, се седя най-далече краища на земята и там ще му е ръката ти. И ако река поне тъмната ще ме скрие, дори нощта ще бъде вина около тебе. Наистина тъмната не скриваш от тебе, но нощта свети като денят, тъмната и светлината са еднакви за тебе. Наистина тук е ясно кажа, че никой не може да скрие от Бога. Сега, но има хора, които наистина, когато говориш за Бога, предпочитат да оправдаят греха си, като казват, няма Бог, едва не, и по начин оправдават живота, който живеят. Защото ако е Бог, трябва да живееш друг живот. Не може да вършиш същи грехове. Трябва да промениш. И кога се вижте, Словото Божие казва, Псалм казва така. Псалом 14:1 казва. Безумният рече със сърцето си, няма Бог, похвалиха се, сториха си дела. Сега, когато човек не вярва в Бога, няма критерий, който да го държи в буден. Съвестта може да му говори много неща, но с плътта си няма как да бъде праведен пред Господа. Знаете, самия апостол Павел, Римляни 7 глава пише като фарисей, който знае закона. Той казва така, с ума знам кое е хубаво и кое е правилно, кое не, обаче плътта ми ма таскам греха. Така че трябва да знаем, че Бог види всичко и Божията цел е всеки един човек да достигне до Него, да го познае, да го приеме и да се спаси. Защото всичко друго е свето в тази земя. Човек може да приеме много неща, ако няма Бог в живота си, коя полза. И тук сега, относно това, че Бог види всичко, това е нещо много важно. Ние трябва възкресение, никога не забравяме, че Неговия поглед е винаги върху Неговите, още повече в целия свят. И каза така, Псалом 13:15. Господ гледа от небето, наблюдава всички човешки чада. Виждам, че всички няма човек от вън. От местообиталище си той гледа на всички земни жители, онзи, който създаде сърцата им, който познава всичките им работи. Значи, никой не може да излъжи Бога. Едва не, сега днес мисля едно, ще прави друго. Едва не, Бог ще бъде изненадан. Разберете, Бог е вечен. Живот, целият свят в този свят. Всичко това е пред Бога днес и сега. Бог е вечен. За него няма вчера, няма утре. И Бог познава всеки, Бог не всеки кой как ще играе. Така че от нас иска да коригираме себе си, да се молим на Господа, да ни дава мъдрост да живеем живота горе на Него. Защото той че Бог гледа всичко и не всеки знае пред Него и тогава ще бъде за много хора късно да променят нещо. Тогава, че няма говоря с много хора и казва така, пари, сега ще видя както аз се знам и нека тя там ще му какво ще правим. Едва ли не Бог е като нас човека. Сега ще караме както ти знам, пък при него тим се промени. Няма такава опция. Словото Божие казва така, учи Господне са на всяко място
и наблюдава и злите и добрите. Сега дума. Някой ще казва, защо гледа Бог такъв злите? Ще казва, защо? Целта на Бога е всички хора. До вчера човек да повярва в Господа и Бог в това число злите. И всеки от нас може има в тази категория. Обаче видим, Бог е дал шанс на всеки човек от нас. Чули сме на него, повярвали сме, пели сме го и наистина Бог ни дава милост. И нещо е важно, че Бог вижда всичко и нищо може да бъде, никой не може да измине от неговия поглед. Помните в Изход 3 глава 14, когато Моисей беше поканен от Господа, ако мога така, той езика там капината, когато гореше и когато Господ каза на Моисей, Моисей, ела тук. И Моисей тогава отиде при Бога. И тогава той му каза, иди при фараон, кажи да паси моите люди, моите хора. И тогава Моисей каза, че аз сама. Те ще кой си ти, кой си, кой да праща. И тогава той каза, ще им кажеш, аз съм този, който съм, той ме спраща. Значи на арамейски тези думи означават, аз съм вечно живеещият. Сега дума, вечният Бог. И така, че сега хората сега обикновено говорим за вярата, вярата на това, което виждат, това, което наистина може да пипнеш, това, което някой обещава, ако мога така и сега някой вяра на правителство, защото обещава това, някой на други. Хората вярват на това, което виждат и чуват. Обаче, това, което Бог иска да вярваме в това, което той напал на кръста на Голгота, и това, което ни разкрива чрез Божие Слово, и това, което ни открива чрез Духа. Като знаем, че в този свят много хора може да обещат много неща. Но не винаги това, което обещават хората, имат сила да го изпълнят. Докато Бог, това, което обещава, той има сила да го изпълнят. Това е разликата между нас. В Словото Божие казва така. Рима 4 глава, 21 стих. Даже за Аврам. Уверен, че това, което Бог е обещал, той е силен да го изпълни. Тук става дума, че в контекста на Аврам нямаше Иса. Беше на 70 годишна, когато Бог дойде и му каза, че имаш дете. Минаха 25 години по-късно. Но Словото Божие казва, той не останува вяра. Той превръща вяра в Бога и Бог не си му даде това, което беше за него. И Словото Божие казва, че харчем Словото Божие. Значи Бог е същия днес, той не се е променил. Хората се променят. Хората понякога мислят едно, после може да мислят друго. Обстоятелствата живота може да ги променя, обаче Бог не се променя. Евреи, трябва да си им кажа така, Бог е същия днес. Вчера, днес и завинаги. И сега всичко, което Бог е обещал, той е верен да го изпълни. И сега, помните в Йоанна 11, когато Марта и Мария, когато казах, Исус беше дошъл на гроба при Лазар, и тогава Марта и Мария казаха, Господи, ако ти беше искал, няма да там. И тогава Исус каза на Мария, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Значи виждаме, че първо стои вярата, а после стои това, което виждаме. И има хора, които казват, ако не видя, няма да се повярваме. Няма да вярваш. Бог не е другачето от осенната клас и другото лице. Бог е Бог. Бог се вяра. И евреи и ще казват така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог и човек възражат и го търсят. Сега, някой ще казва, добре, как да повярвам в един, който не виждам? Това е много интересен въпрос. И може да им кажа, че има достатъчно толкова факти, които говорят за Бога. И ако човек иска да вярва Бога, ще го намери. Първо, когато виждаме Словото Божие, казва така. Словото Божие, най-вече делото на кръста, разделя хората на две. Има едни хора, които вярват и спасят, има други, които не вярват. Това е личен избор. Който вярва в Сина, има вечен живот. А който не вярва в Сина, няма да живот на Божие, няма в него. Виждаме, че наистина на Словото Божие, който вярва в Сина, има живот. Сега, как да разберем наистина, че Бог има, че Бог има всякъде, че това, което е наистина, което става от света, наистина Бог е контрол. Ще ви кажа нещо, което Словото Божие, това е откровението за творението. Това само по себе си говори, че има един, който е направил. Нищо не идва от нищо. Има един творец, който е създал всичко нещо. И каза така, понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях, на човеците е известно, защото Бог им го изяви. Понеже съзнанието на света, това, което е невидимо у него, срещащата му сила в жизненост, се вижда, аз се разбирам чрез творенията. Така, защото хората остават без извинение. Значи сега дума, ако някой търси Бога, някой се да види Бог като човек, няма да го види. Но, ето планините, реките, океаните, вземете цялата вселена,
разберете, че има един, който е направил. И това наистина този, който е направил всичко, това е нашия Бог. Слава да бъде на Господа. И сега, Псалом 36 казва така. Има много сили, които говорят за това, че ако и Бог да не видим, той е реален. И наистина, човек никой трябва да забравя, че Бог и винаги е контрол на всичко. Бог не вижда и на още повече. Наистина това трябва да насърчава и да не държа да бъдем будни. Знаем, че наистина той наблюдава всичко. И Словото Бога така, че Словото на Господа станаха небесата и ще дишат на устата му цялото им воинство, цялото им множество. Това е наистина уникално. Бог казва и става. И днес, защото пак също така, Бог казва и става. Слава на Бога. И сега, в Деяния 17 глава апостол Павел, бидейки пред Ареопага, пред едни хора, които бяха много умни хора, те бяха набожни хора, и всеки вярваше на своя Бог. И тогава стоех пред тях, той ни каза, вие не вярвате в истината. Тук ни показа един модел как трябва да се държим с когато имат хора, които са от другата вяра. Много лесно казваш, ама той е Бог, не е Бог. Твоята вяра не е истинска. И едва не по този начин затваряш вратата. И той каза ми, и той не е истински. И така става конфликт. А почва апостол Павел, какво прави сега? Той отиде при тях, видя хората, видях боговете, които вярват. И каза така, атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни. Наистина, това е вратата. И после каза така, бях тук една табела, пише на непознатия Бог. Аз съм за да говоря. Виждам, че той не се разправя с техните богове. Живи ли са, умрели ли са истински? Не, той ще го работа. И каза така, Бог, който е направил света и всичко, що е в него, като е Господар на небето на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Тук говори за Бог като Творец. Всичко видимо и невидимо създал Той. И каза така, нито му са потребни служения в човешки ръце, като да видим нужда от нещо, защото сам Той дава на всички и живот, и дишане всичко. И направил от една кръв всички човешки народи живеят по лицето на земята, като ме е определил предначена времена на селища им. Защо? За да търсят Бога. Виждаме, целта на цялото творение е създанието да потърси своя Създател. И някой човек и да си отива към на човешкия живот. Смисъл е човека да потърси Бога. И да сега Бог е готов да му се разкрие. Сега, не да търси с поглед, но го търси с сърцето си. Помните, Словото Бога така, и ще ме потърсите, и ще ме намерите тогава, когато ме търсите с цялото сърце. Сега Словото Божие много му се разкрива, че Бог е невидим, да, но е реален. И ако наистина човек с вяра потърси Бога, той непременно Бог ще му се разкрие. И като късно Тимотей казва така, който сам понеси притежава безсмъртие. Значи Бог няма чела, няма край. Правилно питат Бог къде е дошъл. Но той никога не е изчезвал да здраве от някъде. Той винаги е съществувал. И обитавайки в непресната светлина, когато никой човек не е видял, нито може да види, комуто да бъде чест, вечна слава. Слава да бъде на Господа. И сега, отново в 1 Тимотей 1:17 казва така, за нашия Бог. Слава да бъде на Господа. Значи, когато чета тези стихове, се насърчавам, че знам, че никога Бог не му е оставил, Бог никога няма да бъде там, където аз не съм или нещо такова. Бог е навсякъде. От нас иска да осъзнавайки това, наистина да си против вярата. А на вечния цар, на безсмъртния, невидимият, единственият Бог, да бъде чест слава. Вижте, такова го е ска. Първо е вечният цар, Бог е вечен. Безсмъртният, той никога не умира. Невидимият, единственият Бог. Много ясно какво е нашия Бог. И сега, същия този Бог, който е невидим, според Словото Божие, стана видим за нас хората. Как? Чрез Христос. Христос дойде да изяви Бога на тази земя. И даже имаш моменти, в които идеите да го убият с камъни. И той каза така, добре, ако не вярвате това, което ви казвам аз, вярвате на делата, които върша, че не са отмети от Бога. И той ясно каза, аз и Отец едно сме. И когато гледаме на него, на това, което Словото Божие показва, трябва да имаме това е нашия Бог. Наистина, който се открива в Словото Божие. И каза така, никой когато не е видял Бога, но единороден син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Сам Исус, значи, погледнете, самото зачатие и смърт после, всичко е чудо. Живота му на земя, всичко са чудеса. Виждаме как се бе прогернан, които прохожи, прокани бяха числени. Тия може да изпълнят с чудеса. И те чудеса не бяха едно-две. Словото Божие казва, че ако бяха те чудеса, бяха се написали в книги, наверно книгите по цвета на цялата земя не ми ги написали. Значи, кой се накай, представи сега за позабост.
Тук знаем се само част от нещата. Словото Божие казва така. Исус извърши пред учениците си още много други знамения, които са писани в тази книга. А те са написани да вярват, че Исус е Божия син. И като вярват, да имат и вече в него. После казва така по тази последния стих на Йоанна. Има още много други дела, които извърши Исус. Но ако се написаха едно по едно, струва мисля, че цял свят ще е запори на написаните книги. Но не следва символично. Иска да кажа, че толкова много ще направи Господ. Сега, нека поема малко първо да кажа Бог в Стария Завет. Първо Бог в Стария Завет се разкина израелтяните, когато там ги извели из Египет. При това те го виждаха. Той извърши много чудеса и знамения пред тях. Обаче видим, когато вече изядах от робството и закара там планината и тогава се разкри. И сега те тогава се оплашиха. Оплашиха се, видяха наистина това, което Бог им каза. Словото Божие каза така. За света имаше грамотевици, светкавици, Господ Бог планата и така имаше доста неща катаклизми, които станаха на 17-та планина. И тогава хората се дръпнаха и се оплашиха. И казаха, Моисей, иди там на теб да говори, и ще слушаме. И Бог се разкрива наистина на своя народ с цел тези хора да имат страх от него, да имат да ги изпита, не да ги избие. Макар че по-късно че израелтяните, това поколение точно, което видя Израел, после много лесно се отказват от него, направиха се лия на 3 трябва така. И сега, в Второзаконие, 4 глава, 11 стих, ще видите доста стихове, защото важно е да знаем. Израелтяните, които имаха толкова много откровение за Бога, как всека ръка го замениха. Тогава Господ ни говори и след огъня. Вие чухте глас на думите, но не видяхте никакъв образ, само глас чухте. Сега, ако трябваше Бог да се разкрие на евреите, да им покаже някакъв образ, сигурно ще да се разкрие. Но той го направи така, защото той знае, че хората са склонни да правят идоли и много други неща. И днес сега всеки обича наистина прави си някакъв идол и се оставя да казва, това е моят Бог. Или някаква картина и казва, това е Бог, отколкото вярвам. Това е една голяма заблуда. Бог е навсякъде, детка не е брат, Бог е дух. Така че Бог е дух и Бог е навсякъде. Бог се хората го търсят наистина в дух и в истина. Има много моменти, когато Бог идваше с десет лице. Помните Яков, ти изторала Яков, битие. Яков, когато имаше борба с Бога, бяха пак лице в лице. Тогава, когато остана сакат. Имаше още един случай, когато изкото 30 глава Моисей, когато каза, Боже, дай ме да те видя. И тогава той каза, не може човек да ме види и да остане жив. Това е много, много силно. И Словото бяга така. Да, ето. Покажи, моля, славата си. Господ каза, аз ще сложа да мине пред тебе цялата моя слава. Не може да видя цялата ми, защото човек не може да ме види и да остане жив. И после наистина той го сложи там в една пътнина и мина и наистина Моисей видя част от славата на Бога. И понякога не търсим да им нищо повече това, което ни се разкрива в Словото Божие. Вижте, достатъчно е да вярваме това, което Бог казва. И знаем, че той е същия. И той винаги до своите си. Самия Словото Божие казва така, аз ще бъда с вас през всички дни до свършека на века. Това е по-голямо общание, не виждам какво да има. В Словото Божие, после, когато казваш на своите ученици, една 14 глава, казваш, че ще в небето си го остави. И той каза, няма да се сега чудо при вас. Че виждам, че обещава, че тогава дойде с духа, наистина свет тук е днес на земята. И той е в нас, с нас. В Стария Завет имаш моменти, в които те виждаха, наистина, когато израелтяните виждаха Бог. Денен като облак, вечер като огнен стълб. И той беше постоянно с тях. От момента, който ги извели от Египет, до момента, който закара в Ханаанската земя, той беше тогава с тях. Но днес това, което е с нас, е именно Святият Дух. Той вече е в нас, не е само с нас, той е в нас. И наистина това трябва да е една увереност, че наистина сме на правилния път и имаме увереност, че щом сме с него, той ще заведе там, за където наистина е необходимо. Сега ще знаем, че в Словото Божие там, относно това, че Исус се разкрива на своите си и разкрива, че той е Бог. В една 16 глава, с което Габриел говори, върху това, когато Филип каза, Исусе, покажи ни Отца, и това не стига, покажи ни Отца. Едва не вярвам в тема, искам да видим нещо повече от това, което ни говориш. И тогава виж какво му каза сега Исус Христос на Филип. И дума ученици му. Филип му каза, Господи,
покажи Отца, и достатъчно не. Име, че кажа, сега всичко е наред. Обаче Исус му каза, толкова време съм с вас и не познаващи ме, Филипе. Който е видял мене, видял е Отца. Как казваш ти, покажи ми Отца? Не речи, че аз съм в Отца и Отец е в мене. Думите, които аз ви казвам, не говоря от себе си, но пребъдъщ човек мене Отец, върши своите дела. Вярвайте, че аз съм в Отца, Отец е в мен, и те пък вярвайте ме поради самите мои дела. В Словото Божие даже, помните, когато юдеи иска да убият Исус Христос, той му каза, аз и Отец те носим. Така че, когато четем Словото Божие, разбираме кой е Бог, наистина, кой напада за нас и наистина, всичко да дава така още по-голяма вяра. И помните, когато сега говорим за Отец, ако мога да като цяло, Словото Божие рядко разкрива много неща за Отец като цяло. Разкриване се повече за Исус Христос, за Святия Дух, но за Отец се говори малко като цяло. Но Отец, може да кажа, в един момент, когато се Матей 17, първо, Матей 4 глава, когато Христос беше кръстен от Йордан, от Ян Кръстител, тогава дали глас от небето, казва така, това е моя възлюбен син. Дали глас от небето. Отец каза, че това е сина. Сега, малко по-късно 17 глава, когато имаше едно место, което на преображението бяха Петър, Яков, Йоан и Исус Христос. И тогава дойде паса глас от небето, каза, това е моя възлюбен син, не слушайте. Бог как наистина се явява, така че сега каза, не слушайте. Искам така мога да акцентирам няколко минути, да слушаме Господа. И сам каза, аз и Отец нося, това е важното първото, което е. Второто, което е важно, какво проповядаш Христос? След тук става, човек може в живота си да чуи много неща, но това, което каза Исус Христос и в това, което се приеме, той каза, покайте се, понеже Божия царство наближи. Това беше наистина основното послание. Това беше посланието на Йоан Кръстител. Това беше посланието, което Исус Христос каза. Това беше посланието, което по-късно и Петър на 50-та се каза. Покаянието е най-важно. След това в Йоан 6:68 самият Христос каза, че този, който повярва, ще има вечен живот. И каза така, Йоан 6:68. Тук Петър специално. Петър, когато наистина останат на ученици и тогава част от ученици бяха тръгнали от учението на Господа, казаха тежко е това учение. И тогава Петър стоеше там пред своите апостоли и тогава Исус му каза, Петър, вие ще ходите. И тогава Петър каза, Господи, приготвям само при тебе само да ме на вечен живот. И наистина много разбира, че Бог е този, който наистина ни призовава при себе си, кани при себе си и ни дава вечен живот. Какво иска се от нас и днес? Това е удобно за всички. Иска само едно единствено нещо. Покаяние, нищо друго. Чрез покаянието вече сесията е вечен живот и наистина, когато човек се покая, започва нов живот. В 11 месеца каза така, Бог проче, без да жибричка да върши невежество, за педна човек сигурно всеки се покаят. И когато човек се покая, че има увереността, че Бог е с него, че Бог е с него, че Бог няма го остави, няма го забрави. И нещо, което видимо днес за нас, с църквата днес, което да покажем на хората, нашия Бог, който вярваме, именно това е любовта. Самият Господ казва това, по това, че познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. И това, което е видимото от това, което вярваме, именно любовта. Любовта, единство в църквата или най-вече като отношение. Нека Бог да ни помогне наистина, като видим преминах през тази земя, да не се задоволяваме само това, че не сме спасени. Значи има хора, които стоят, които погиват. И трябва да покажем на Бога, кой е този Бог, който ние вярваме. Бог няма Исус няма се от новата земя, да покаже кой е Той. Но църквата Христова има този ангажимент и тази длъжност да показва Бог на хората чрез живота си. Нека Бог да благослови.